Пъпам си. Даже с Мишо двамата сте в кадър. Но преди малко беше с Ники. Ще го вкараш тук в другия. Той дойде вече. Следващото половина той не излиза. Да, оставате си ми го. Ако се разне въжето направо, ще направя за мистал. Не сме. Взема въжето. Добре, за какво ще го връзваме? Снимайте се сега, бе. Къде, бе? Това ще има снимки във водата, работи. Добре. Да, кал тук. Кал, В турбичката. Найлоната с уния кутии. Виж каква му е деформирано. А? До дървото, бе, къде са кутиите? Сериозно снимаш, ако искаш. Виж го къде цапа няма да го няма. Има да протърпва въжето, виж. Тук се трябва да се фана. Това било е тук, държи там настрани, като гледа настрани и всичко му е тук. Виж къде го протъркало, гледай. Тази страна. Виж какво му направил устната. Виж устната с мустака, виж какво му го направил. Ако ти няма такъв метър голям, бе. Коя, бе?